Здравейте, днеска сме в Германия, много близко до швейцарската и до френската граница. Повода да сме тук е за да караме ето тази кола. Това е Audi Q3, само че в изцяло новата за модела версия Sportback. Какво ще рече това? Виждате този много по-спортен и агресивен вид. Отпред се отличава с тази спортна решетка, по-сериозната броня с по-спортен дизайн. Както подсказва името на модела, по-интересното се крие в неговия профил и най-вече отзад. За да има още по-спортен дизайн, А колоната е с по-нисък ъгъл назад, по-динамичен. Същото важи най-вече и за C колоната отзад. Освен това, автомобилът е с леко нараснали габарити, плюс 16 мм на дължина и разбира се с малко снижена височина от 3 см почти. С модела Audi искат да имат един доста по-атрактивен представител в изключително масовият сегмент на SUV-тата, който става все по-популярен с всяка изминала година. В момента сме взели First Edition, така наречения, който се отличава с този интересен цвят и караме най-мощната модификация 45 TFCI. Сега не си мислете, че отдолу има 4,5 литров двигател, той е 2 литров, но конските му сили са 230, нютоните са 350, ускорението до 100 е малко под 7 секунди, 6,7 ако не се лъжа. И затова хората от Audi са решили, че е достатъчно мощно, за да му сложат тази цифра. До тук дойдохме по изключително атрактивни планински пътчета, където можахме да се уверим и в динамичните способности на автомобила. Както чувате, мотоциклетистите много го обичат този път. И трябва да ви кажа, че усещането зад волана много наподобява на един хетчбек, както наподобява и дизайна. Хубавото е, че за разлика от повечето декоративни, ако мога така да ги нарека, SUV модели в сегмента, тук имате изпитаната Quattro система на Audi, т.е. това не е един прах в очите, някакво такова повдигнато хетчбекче с предно предаване и атрактивни цветове. Това е истински 4x4 автомобил. Тук сменяте режимите за управление. Имате динамичен, индивидуален, офроуд, което е много интересно за този сегмент. Ефективен, комфортен и автоматичен. С висок пътен просвет, с задвижване на 4-те колела, атрактивен дизайн, става за града, става за извън града. В интериора се залага изцяло на дигитални екрани, много модерно и много функционални, но най-големият акцент в Infotainment системата на новото Q3 Sportback е изкуственият интелект, какъвто вече е на мода и в BMW и в Mercedes. Mercedes бяха първи, правят го в България, фирмата Visteon. Audi обаче разчита на Amazon Alexa. Това е система, която има над 80 000 функции. Освен да ви насочи към ресторант, хотел или където искате, другаде може чрез нея да командвате дома си. Примерно да отваряте и затваряте от колата вратата на гаража, да светвате осветлението в дома си и ред други функции. Може да сменяте радиото, да искате определена песен. The new thing, the Alexa thing is, you normally have a user, a My Audi user, and we connected our user to Amazon Alexa. So now you can just use our speech system button. So you can use it to speak with Alexa. The only thing you have to do is to press a button and say Alexa, and say then what do you want to do. Alexa, what's the time? It's 10:15 a.m.
not correct. Yeah, you're right. Мястото отзад не е от най-обширните. Виждате, аз съм 1,90 м висок, предната седалка е наместена като за моя ръст, краката определено ми опират, над главата ми е доста слупено, сега оператора, ако не прави тия маневри, може би изобщо няма да ме виждате, но дизайна изисква жертви. Хубавото е обаче, че разполагате с доста приличен багажник, с обем от 530 литра, така че може би задните пасажери биха се чувствали по-комфортно, ако пътуват тук. Ето ни вече зад волана и на базовия, така да го наречем, Q3 Sportback. Той се задвижва от 1,5 литров 4-цилиндров двигател. Мощността му е 150 конски сили, нютоните са 250. Изненадващо добра задвижваща конфигурация. Минахме през всичките, най-мощната с 230 коня и 350 нютона, която ускорява като hot hatch от 0 до 100 за 6,5 секунди. Това не е много изненадващо, защото двигателят е същия като на Golf GTI. Минахме и през дизела 2 литров с 190 конски сили, който има така по-обилния въртящ момент от 400 Нм. Но пък той някак си не ми се стори особено енергичен. И сега сме на най-малкия, който е напълно достатъчен за задвижването на малкия съдеход. Интересното при този двигател е, че е подпомаган от микрохибридна система, така наречен MEC хибрид. Тя добавя около 12 конски сили, 9 кВт при ускорение, буст така наречения. И също това и при потегляне ги добавя и така по този начин може би не се усеща това забавяне, което го има при другите, особено при дизеловия, се усеща повече от подаването на газ и поемането на тягата. Освен това от Audi твърдят, че тази микрохибридна система намалява разхода на гориво с 400 мл на 100 км. Приятен автомобил, но на сравнително висока цена. Ще излезе на пазара от октомври месец и стартовата му цена в Германия ще е около 36 000 евро. Висока цена, но за атрактивна кола. Вижте още теста на страхотни машини на Скорост.info. Не забравяйте да харесате Facebook страницата, абонирайте се и за канала на Скорост.info в YouTube. Има ни и в Instagram, където също може да ни последвате. Най-интересното тепърва предстои.